Добър ден! Днес ще говорим накратко за опитите на Европейския съюз да подкопаят статута на долара и съответно да вдигнат този на еврото, като се опитват да вдигнат статута на еврото до този на така наречената резервна валута. Дали ще стане това е много трудно да се предвиди. Според мене няма никакъв шанс да стане. Но е интересно защо се правят тези опити. Може би знаете, че в момента Европейската комисия планува да вземе някои инициативи в това отношение. И въпросът, разбира се, е какво значи това. По принцип, факта, че долара е резервната валута в света, донася много изгоди на Съединените щати и почти никакви на Европейския съюз. До каква степен е доминираща долара, може да видите от факта, че 80% от търговията, която въобще няма нищо общо с Съединените щати, е базирана на долара. Така че съвсем явно е, че тя е наистина доминиращата валута. Това носи цял ред облаги на Съединените щати, това, което се нарича сеньореч в бизнеса, което се изгодите от това твоята валута да е резервната валута. Защо обаче европейците мислят, че в момента биха могли да постигнат това? Еврото едва ли не на равна база с долара да служи като резервна валута, което, пак повтарям, според мен е абсолютно нереалистично. Защото от както Тръмп е на власт между Европа и Съединените щати, както вие добре знаете, има доста неразбори, конфликти и прочие. И много европейци мислят, че е крайно време еврото да поеме своя път. Обаче за това има много пречки. Първо, една от причините еврото да иска да направи това е Иран. Говори се съвсем открито в Европа за еврото да стане валута със специална цел, special purpose vehicle, така наречено на английски, което ще рече, че да се намери начин европейците да продължават да търгуват с Иран, въпреки американските санкции. Това е, според мен, не само, че не е реалистична работа, но е в пълен разрез с американската политика и вероятно ще стресне отпор от тях. Да не забравяме, че Европа беше провъзгласила Иран за терористична държава. Така че това, което се мъчи тя да прави в момента, е доста неразумно, поне по мое мнение. В друго отношение обаче има, да кажем, някакви по-добри европейски разсъждения в това. Например, Европа иска когато внася петрол, Европа е най-големият вносител на петрол в света, сметките да се погасяват в долари. Според мен това също е трудно да се направи, защото фактът, че долара стана валутна резервна валута, се дължи най-вече на американската икономическа доминация след Втората
война, на която Европа, разбира се, нищо не можеше да противопостави. Освен това, вътре в Европа има доста силни противоречия, които биха попречили на това Европа да стане резервна валута. Например, Германия има съвсем друг модус операнди, отколкото, да кажем, южните страни, Италия, Испания и прочие, Гърция. Надали ще се съгласи на тази пестеливост на тези южните страни, на които разчита Германия. И на нейния изключително високо салдо в търговията, което никой друг в Европа няма. Няма да влизам в подробности, но такова невероятно високо салдо и резервната валута просто не са в синхрон. Така че това е една от причините. Може би най-важната причина е, че долара стана резервна валута поради това, което се нарича в икономиката невидимата ръка на пазара. С други думи, имаше принципиални причини долара да стане това, което стана, и то е най-вече поради това, че след Втората световна война Америка горе-долу имаше 40% от световната търговия и просто беше неизбежно, докато Европа беше все още в едно много лошо икономическо състояние. Тя вече не е в такова състояние, но въпреки това идеята Европа да стане резервна валута според мен е нещо абсолютно нереалистично и е възприето от Европейската комисия по политически, а не по икономически причини, което според мен значи, че тя просто няма да успее. Това е за сега от мене. Аз ще продължа да говоря по тази тема и то вероятно с по-голями подробности, когато вече тези опити на Европейската комисия започнат някакви плодове да раждат. Довиждане до утре. Това е от мене всичко. Илиан го няма днеска, така че това е нашата програма.